джобните разкашчета на Луиджи Малерба. Знаете ли, че преди много-много години, когато влаковете се движеха с пара и локомотивите им изхвърляха облаци от черен дим, гарваните бяха жълти? Точно по това време в гората заедно с другите птици живееха два гарвана, мъжки и женски. Те много се ядосваха, че гласовете им са така прегракнали и страшно много завиждаха на звънките гласове на останалите птици. Веднъж двата гарвана се спуснаха долу в равнината, където всеки ден, в един и същи час, минаваше влак, който свиреше със свирката си и бълваше гъст и кълба дим. Гарваните кацнаха на едно дърво край железопътната линия. Когато влакът мина, те полетяха след него, за да хванат във въздуха гласа на свирката му. Как става тази работа, аз не знае. От тогава гарваните всеки ден летяха сред черните кълба дим, за да хванат гласа на локомотива, но все не успяваха и се връщаха разочаровани и капнали от умора. На всичкото отгоре от птици с жълти пера, гарваните станаха черни, като въглени. Но гласовете им бяха все така дрезгави, както и преди. Но те не се отчаиваха и си казваха, че все някой ден ще успеят да хванат гласа на локомотивната свирка и ще накарат другите птици да се пукат от завист. Годините си минаваха и двата гарвана ставаха все по-черни. Народиха им се гарванчета, също така черни като тях. И така, и до днес гарваните са черни като дима на локомотивите от времето, когато влаковете се движиха с въглища.